Самурай Доджо Варна. Аз съм Живко. Аз съм Валери. УС. УС означава уважение, респект и много други неща. Това е поздрав, който трениращите бойни изкуства си казват. Казват си го преди да започнат спаринг. УС. Преди тренировка, когато инструктора каже хаджиме, УС. Всичко това и много други неща. Така, това, което ще направим сега с Валери, е да ви покажем разликата между базова техника, това, което се тренира в залата, и когато дойде реалността. Има разлика и тя е, примерно, ние сме представители на карате кьокушин, но всяко карате няма значение какво е то или джудо, имат и бокс, кикбокс, има основни базови неща, които се учат. Примерно, да започнем с бокса и кикбокса. Играят, трениращия започва. Винаги треньора казва ръцете горе, ръцете горе, ръцете горе. Каква е причината? Ето, заставаме сега срещу Валери. Ако ние, тренирайки още в самото начало, не изградим нужните невронни връзки, ръцете да стоят горе, след това започвайки да играем спаринг и сме свикнали ръцете да са тук, те винаги ще са тук. Какво се случва? Когато се научим ръцете да са горе, тренираме 1, 2, 3 години, вече имаме изграден тайминг, имаме изградено чувство за дистанция, можем да играем и дори ръцете да са долу и ще видите много боксери по срещи, играят и ръцете от време на време са ниско долу, от време на време са горе, но когато стане напечената ситуация или видите, че противника атакува, когато имаш изградена база ръцете да са горе, много бързо мозъка изпраща по невронната връзка сигнал да дигнеш ръцете. И ако го нямаш изградено, например, един минус на карате кьокушин, е, че ръцете са тук. Но те са тук, защото в карате се бием много силно, мощно в тялото. Тялото свиква да понася бой, не му пречи, но когато сложим боксови ръкавици, нещата се променят, защото нямаш рефлекс за главата. И когато имаш този изграден рефлекс тук, много бързо се случва, когато посегнат, ако си така, ръцете да дойдат веднага тук в защита. А ако рефлексът е да бъдат тук, те ще дойдат тук и главата ще бъде ударена. Поради тази причина базата, основата е много важно да бъде научена правилно. След това самото изпълнение вече може да има разлика, може да има сваляне на ръцете, може да има движение, защото имаш усещане за движението, за усета. Знаеш, когато той ти посегне с ръката, може да клекнеш от тук, но ти си го тренирал хиляди пъти да го правиш това нещо и става с лекота. И колкото по-леко и лесно ви изглежда, значи толкова повече човека, който го прави, е тренирал. Също и в карате. Примерно, има блокове. Това е блока джоуанки. Той се изпълнява ето по този начин. Тук се кръстосват ръцете по средата и ръката идва горе. Пазим с тази част. Сотулки. Това са основни базови техники, блокове. Училки. Гедан барай, където пазиш долу. Само, че когато играем спаринг или стане някаква ситуация някъде си, не може да застанеш срещу него да направим така, освен по някои филми, но посяга отгоре, ето го блока. Просто ръката се вдига по възможно най-бързият начин. Сега, преди малко казах, че се пази с тази част и вижте как веднага да е горе. Ми е тук ръката сега. Той дори да ме натисне, аз вече имам сила, той натиска в ставите ми и вероятността да ми събори ръката е много малка. Обаче ако предпазя с тази част, тук трябва да работи мускула и нещата, вероятността да ми се събори ръката и да се самоударя е много голяма. Същото е и при другите блокове. Примерно посяга, ето го блока по този начин. Ударите са оизуки от тук, но когато играем спаринг, ето го удара е хоп, само по този начин влиза в противника. От тук хоп, хоп, хоп. Това леко завъртане на ръката идва, защото си го правил много пъти. Също и в бокса. Хоп, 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 хоп.
трябва да се тренира бавно, особено в началото. Много често трениращи искат да стане много бързо. Но когато го правиш много бързо, не можеш да изградиш нужния невронен път. По-скоро изграждаш грешен, а когато го научиш грешно, след това става изключително трудно да го пребориш наобратно. И когато се научиш да го правиш първо бавно, лекичко, внимателно, ето вижте като правя тези движения, как ми се мърдат веднага краката, защото краката са основна част в удрянето, в движението, в приклякането. Ако го правиш и търсиш само силата, онзи ден гледах един клип, един държи лапи и този правил тук. Той ръкомаха, удря в лапата, то се чува бам! Само, че ако срещу него стане реален противник и при реален противник, знаете, ситуацията е различна, малко го подбутне, развали му вероятността, той не може само така да ръкомаха, фокуса му развали и когато той тръгне от тук, така да прави само да замахва, то всичко му е открито. И ще яде бой. Всичко. Затова играйте леко. Даже може да видите много видеоклипчета на професионални бойци. Аз наскоро гледах на един ММА боец, служи се така като за лапи. Тренировката му е хоп, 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 хоп. Защото от тук с тази микота, с тази лекота, после му трябва само да засили малко. Но когато имаш изградено, става много леко, много внимателно и изглежда все едно нищо не прави лесно. А другото е, използваш твърде много тялото си. Цялата форма, която се учи в залата, има за цел да даде сигнали в мозъка ни, кой мускул точно ни трябва, но това трябва да го правиш хиляди пъти, за да може тялото да усети кой мускул точно ти трябва, за да употребяваш само него. Арнолд, много ми хареса, бях чула една статия преди време. Ако правиш дадено упражнение и не знаеш за коя мускулна група е, скъсай се с това упражнение днес и утре ще разбереш. Защото ще има мускулна тръска и яка. Така, същото е и тук. Бам, бам, бам. Но е бавно, скучно. Сега, няма да крия, че идвайки да тренират хора бойни изкуства, времената не са такива. Когато аз започвах, цялата ми тренировка преминаваше само в това нещо и само блокове. Но към днешно време, когато хората повече от 4-5 минути не могат да задържат вниманието в едно и също нещо, както виждате и клиповете, които са повече от 5-6 минути, много рядко се гледа, трябва да е нещо специализирано, трябва да има разнообразие. Малко ще направиш блоковете, така давам аз сега в момента. После лекичко тези блокове, после малко движение, малко лапи, но винаги трябва да се връщаме, т.е. по време на тренировката давам тези базови неща. Има едно момче, което тренира от пълната нула. В началото координацията не може да разбере какво да прави. Едната тренировка в началото 5 минутки, малко по средата, я пак да пробваме това, малко накрая. И така след 10 на тренировки сега застава и вече може да прави абсолютно всичко. Разбира се, не перфектно, но координацията е изградена. Оттам нататък трябва повторение, повторение, повторение. И вече ако човека има наистина желание да се развие, трябва да се отдели време и да ги прави повече. И така, това е на тема формата, защо тя е важна и какво се случва в реалността. Ако вие не сте научили движението правилно, с нужната координация, така както е измислено от хората, които стоят зад бойните изкуства с години опит и след тях идват други, които тренират от тези, които имат с години опит, натрупват, вземат опита, надграждат. Още повече, че в всички спортове, включително и в бойните спортове, вече навлиза и науката, биомеханиката, има специални видеорекордери, които заснемат движението от тук. След това ти прави абсолютна диаграма, как, защото много често, когато удрят, примерно хората, някакъв път леко дигат прекалено лакътя или пък е прекалено долу. Как най-добре на твоето тяло да стане движението и всичко това се интегрира в спорта, благодарение на науката, за да ставаме по-добри. Да можем с минимално усилие да постигаме максимален резултат. Гледайте и всички останали видеоклипове, които споделяме на тема спорт и бойни изкуства. И разбира се, запишете се да тренирате бойни изкуства, не за да станете някакъв велик боец,
а за да може да опознаете тялото си, да може да опознаете ума си, как да реагирате в напрегната ситуация. Като напрегната ситуация не разбирайте скандал на улицата, дори да имате 5-6 задачи, ако тренирате бойни изкуства, научили сте се да управлявате ума си, това ще ви е от огромна полза. Ако сте от Варна, заповядайте в Самурай Доджо, а ако сте от друг град, навсякъде има добри школи. Ус!